Здравейте, аз съм Людмил Людмилов от 4-ти Г клас и днес ще ви науча как да работите с Maestro Music Composer. Той служи за нотиране на ноти. Тоест, вие можете да преписвате от разни тетрадки или сами да си измисляте музика и да я чуете как звучи. Влизаме в Google Play и търсим Maestro Music Composer. Ето така се пише, както виждате най-отгорния ми ред. Така. Maestro Music Composer е първото приложение, което ви излиза. Той е с иконка на ключва. Започваме да го инсталираме. След като приложението бъде инсталирано, го отваряме. Така, отваряме го. Секунда, само да се отвори. Когато го отворим, първото нещо, което виждаме е това. Ние, естествено, ако не искаме да правим оркестър, можем да го скъсим, като премахнем единия ред. И така остава само един ред. От тук, от файл, виждате вашите музики, песни, инструментали, които сте записали с Maestro Music Composer. Когато натиснете New Music, вие започвате да създавате нова мелодия. Избирате си някоя мелодия и когато я цъкнете, излизате на нея. Когато натиснете Untitled, ви излиза ето това меню. Когато натиснете до Title има един ред и при него, както виждате, над него пише Untitled. Когато го натиснете, изтривате Untitled и си пишете някакво заглавие. Натискате напред, готово. От тук избирате темпо. Най-обикновено аз използвам 120, но има случаи, в които не използвам 120. Така. От тук, когато сте в 4 четвърти, може да сложите и CC. От тук си избирате размера. Вие сте учили само до 4 четвърти, така че ще го напишем в 3 четвърти. Когато искате да се върнете, натискате Add Stuff. Вече ви излиза заглавието, темпото и да. Ето от тук, когато натиснете ключ Sol, може да си изберете ключът, бекари, диези, бемоли. От тук избирате цветът на петолинието. От тук може да си изберете цветът на пианото, когато ви излиза отгоре, с когато слушате музиката, която сте направили. Аз ви препоръчвам синьо, но когато използвате оркестър, трябва да се вива в различни цветове, за да разпознавате кое кога е. Така. Сега ще ви покажа как да пускате. Ето от тук си пускате музиката, от тук също. От тук от начало, от тук от края. От тук ви е метронома. Цяла, половина, четвъртина, осмина и така нататък. Са ви при две. При едно ви е това. При зъбното колелце настройки. Са ви файл, концерт хол, концерт тикет и така нататък. Но единственото, което ви използвате е файл и хелп. От тук може да си избирате паузите. Ето от тук, когато цъкнете, си избирате паузите. Тези паузи обикновено означават мълчание в музиката. От тук избирате тактовите черти, които определят такта, кога приключва. От тук може да сложите ключ Sol или друг ключ, зависи от вашето предпочитание. Зависи от музиката, може да сложите ключ. Ето от тук може да променете ключовете. Но, понеже ние все още използваме ключ Sol, използваме само него. От тук може да взимаме знак за повторение. От тук може да взимаме и размер в самата музика. Той е малко по-различен, защото когато го цъкнем, не излиза менюто, ами не излиза ето това. От тук ние си избираме самия размер. След това тук са точките, лигатурите и ребрата. Ето от тук са разни други знаци, които вие все още не използвате. От тук, както ви казах, може само на една нотичка да изложите бемол, диез и бекар. Тук, сега ще започнем да
Сега ще напишем нещо. Когато искате да сложите ребра, обикновено се използват само осминки ноти. За ребрата слагаме ребра. Може да слагате и точки. Точките се слагат като цъкнете върху самата нота. Лигатура може да сложите. Примерно сме си избрали ето тук една нота и ето тук имаме нота. Така, може да сложим лигатура на тези две ноти. Ето с тази. Трето копче от ляво надясно. Лигатурата се слага, когато са на два различни реда. Или между линия. Линии или между линии. А когато са на един и същи, използваме четвърто копче от ляво надясно. Може да слагаме, слагаме тактови черти, ето като просто задържим на място, където искаме да сложим, или просто цъкнем върху него, си слагаме тактови черти. Когато натиснете Help, си избирате как да ви помогне. Ако аз нещо не мога да ви... Ако аз нещо не сте разбрали, може да го вземете от тук. Сега ще ви пусна мелодията, последната мелодия, която аз изнотирах. Секунда само да я намеря. Тиха нощ, свята нощ. Ще чуете как се свири с концерта и ще видите отгоре защо ви препоръчвам да са в различни цветове. Хареса ли ви? Благодаря ви. Благодаря за вниманието. Приятен учебен час.